култури. И за това, и по други теми, днес ще говоря с първият ми гост, министъра на регионалното развитие Иван Шишков. Здравейте! Здравейте! За това ще говорим за пътищата. Това е голям проблем, но днес вие сте казали, че проблема с ремонтите и строителството на язовирите е много по-голям от този с пътищата. Защо? По-голям е, защото всичките язовири, които някога са възлагани, същия на Министерски съвет от 2018 година, се оказаха, че са незаконни. Тоест, тези... Възлаганите за ремонт или... Възлаганите за ремонт. Значи, какво се случва на времето? В предишния служебен кабинет ние бяхме повдигнали този въпрос. Оказа се, че язовирите, които са правени ремонти по тях, нямат строителни книжа, нямат одобрени проекти и нямат решение за строеж. Тези язовири са били оценени като язовири в лошо състояние, но не и в аварийно. Това, което се случва в последствие, е общо взето с държавната фирма Монтажи. Отново започват, както беше с автомагистрали, ако си спомнете, в регионалното министерство, и изграждат тези язовири. Въпросът е, че няма строителни книжа, няма одобрени проекти, а те са безспорно представляват, по смисъл на закона, представляват основен ремонт и представляват строеж, за който трябва да има решение за строеж. Аналогичен случай с всичко това, което сме си говорили за автомагистрала Хемо 4 и 5 лот. Казах, че е повече, защото става въпрос, че те са възложени 418 язовира за ремонт. Това, което в момента ДНСК е проверило, са 71 язовира и от всичките тези няма нито едно разрешение за строеж. Не съм очаквал да е различно, защото част от това, което беше проверявано сега, беше проверявано от предишния служебен кабинет и резултатите бяха същите. Тоест, за съжаление, държавата е действала по един и същи начин в периода 2018-2020 година. Създава един огромен строителен хаос, строила е без книжа, без решение за строеж, без правно основание. Няма нищо лошо да се поддържат изовирите, няма нищо лошо да се ремонтират и това е изключително важно. Лошото е, че са пренебрегнати буквално законовите... Сега, това са два различия. Знам, че така не е добре да се говори, да, че закона трябва да се спазва стриктно. Но все и пак са две... Държавата. Да, и особено държавата. Но все пак въпросът е, допускаме и ви вярвам за това, което казвате, няма строителни книжа, закона не е спазен. Какво е качеството обаче на ремонтите? Има ли риск? Защото ако то е добро, ако е направено по правилата, можем да кажем, че сега книжата не са най-важните. Качеството не знаем в момента какво е. Това, което обаче направихме в миналия служебен кабинет и довършихме в момента в този служебен кабинет, аз бях приготвил един текст за търпимост, за да може всички тези строежи, за които си говориме, да бъдат обявени за търпими, за да не бъдат събарани, защото това, че ние показахме толкова мащабно незаконно строителство от държавата, не означаваше, че искаме да събориме това строителство. Обратното, искахме да знаем колко е то, какви размери е и как да бъде поправено. Т.е. да бъде поправено по законов път. Това, което направих в момента, тъй като в предишния мандат бях приготвил текст за търпимост, точно за тези инфраструктурни обекти, бях го оставил на министър Караджов, за да го внесе в Народното събрание, да извърши процедура. Съжаление, нищо не се беше случило. Това, което направих в момента, качил съм за обществено обсъждане този текст. Мисля, че... Какво значи текст за търпимост? Каквото било, било. Забравяме това... го и какво следва? Не го забравяме. Точно как заради това? Това. Значи, ако един строеж може да бъде обявен за търпим в момента, означава, че ще бъде изследвано дали отговаря на нормите или не. Това, с което започна вашия въпрос. Което е всъщност най-важното. Това е най-важното. Значи, да, по този начин и по този ред, държавата ще може да направи констатации всички тези строежи, които са строени по този начин, дали отговарят на нормите, дали могат да бъдат обявени за търпими, а строежи, които са започнали и не са довършени, да могат да бъдат завършени със съответно решение за строеж и по законов ред. Тоест, не става въпрос каквото е било, било е. То е ясно какво е било. Въпрос е от тук нататък това да не се случва и така да го променим, че да е по законов ред. Защото всичко останало от друго, да, е да си затворим очите. Вие нямате в момента представа. Вие знаете само, че ремонтирани са язовирите без книжа, без спазен закона, но вие не знаете какво е качеството на този ремонт. Дали парите, които са дадени, отговарят на услугата, която е свършена? Да, качеството на ремонта на язовирите трябва да го направи възложител. Тоест, Министерство на икономиката трябва да възложи, да направи един анализ на това качество. И вече, ако всичко е наред, тогава вече
да бъде съгласувано съответно с регионалния министър. Това не е ли направено при условие, че вие говорите за това от предния си мандат, макар и като заместник министър? По-лошо. В предишното служебно? По-лошо, че не е направено. Кое е по-лошото? Ами по-лошото е, че е имало комисия и вместо да бъде направено точно това и да го приготвят евентуално при текст за търпимост на Народното събрание и да го регламентират по законов ред, е направен опит да бъдат обявени тези ремонти на язовирите като аварийни, с цел да бъде създадена ситуация, в която да не се изисква строителни книжа при започването им 2018-2020 и към днешна дата да получат разрешение за строеж при вече изградени язовири. Тоест, когато са аварийни ремонтите, не се изискват тези процедури? Не се изисква процедури? Веднага разрешение за строеж, но създават документи. Въпросът обаче е простичък. Огромна част от язовирите са празни. Тоест, никаква авария няма в тях. И още повече, че аварийните ремонти, когато се почва да се правят аварийни ремонти, се създават съответната документация. Тоест, ние трябва да имаме съответни протоколи, че тези ремонти, т.е. че има авария. Няма доказана авария. Никаква. Значи празен язовир се обявява, че... Вие сте журналисти, да сте чули за 400 язовира да има авария, защото аз не съм чул. Много е просто. Така че, за съжаление, това се е случило. Това е не само с язовирите, аз това искам да изясня. Чувала съм ви да говорите как се възлагат неща за основен ремонт, пък да. За поддържащо ремонт и прочее. Тази игра с формулировката, не отговаряща на същността на работата, да. В чия полза е? На обществото, да кажем, за да няма търгове, бавения и прочее, или е в интерес на възложителя, и този, който ще изпълни задача. Тя категорично е в ущърб на обществото. Поради това, че държавата не може да влезе във функция си да проверява тези обекти. Няма надзор, няма разрешение за строеж. Тоест, кога няма надзор? Когато няма разрешение за строеж. Когато няма разрешение за строеж, няма надзор, няма съответно проверка по време на цялото строителство, такава каквато следва да бъде. Той има, разбира се, някаква проверка. И, разбира се, няма въвеждане в експлоатация. Няма съответно събиране на страшно много протоколи, които да доказват, че строежа е изряден. Тоест, това, което ние... Той може нищо да не е извършил строителя. По тази сигурност нещо извършил, но ние не знаем в дълбочина качеството на извършените работи. Затова, аз затова го нарекох целият този период, го нарекох един наистина голям строителен хаос. Това, което правилно казахте, и може би всички вече са го запомнили, с текущи основни ремонти. Разбира се, че трябва да бъдат възлагани отделно основни, отделно текущи ремонти. За ните ще да има разрешение за строеж, ще да, разбира се, да има надзор. И всичко това нямаше да се случи. Тоест, тези разговори можеха да не се случат. Когато зависи от възложителя. Когато така е правен ремонта, и тъй като няма надзор, както казвате ви, това е част от проблема, при който ние виждаме, ремонтира се нещо и да кажем след няколко месеца, то вече сякаш е старо, то вече е разрушено. Разбира се, че е част от проблема. Този механизъм за възлагане да. Води до този, тъй да. Като няма кой да провери. Да, ами той не само няма кой да провери, ами част от ремонта, когато трябва да е основен ремонт и се извършва фактически под формата на текущ без съответната документация или както язовирите са направени без да има книжа и ви ми задавате правилно въпроса, ами те дали отговарят на нормата или не и това те първа трябва да се установи. От тук нататък трябва да се направят няколко неща и не случайно и говорим и в този служебен кабинет. Говорим и за да може наистина политиците да разберат, че това трябва да приключи, че трябва да се сложи един законов ред и от тук нататък да се продължи наистина така както държавата го изисква към частните инвеститори, така трябва да го изисква към самата себе си. А това защо е направено? Законът е направен така, не. Че да може да се случват тези не, неща? Не, не е законът направен така. Изобщо, ако законът беше направен така, частните инвеститори щяха да се възползват от него. Само, че държавата към частните инвеститори изисква всичко, а държавата, когато тя възлага по този начин, не изисква почти нищо. Тогава какво можем да подозираме? Аз го казах, че строителен хаос. А оттам нататък... Той защо се е създал? Защо, дали са искали да бързат? Каква е била идеята? Аз наистина не мога да разбера. Призвам и на мен е следния. Нека това да не се използва за предизборна кампания. Нека наистина политиците да разберат, че не може повече по този начин. Ето да наистина да се слушат в предложението за текста за търпимост. Да стъпат на него, да продължат нататък. Миналият път, когато имаше избори не след служебния кабинет, ако си спомняте, че половината партии, лозунгите на половината партии бяха част от така наречените разкрити от служебния кабинет. И лошото е, че нищо не се случи, имаше само лозунги. Надявам се, че този път
лозунгите, вече няма да има лозунги. Те даже включително знаете, че бяха част от предизборните им споразумения. И сега си говориме как не се е случило. А това вие е какво знаете по този случай, който стана известен по времето на Рашков като вътрешен министър, за пари за магистрала Хемус, които били изнасяни с чували, пък отивали към Дубай, към емирствата? Какво знаете по този случай и каква е вашата гледна точка към него? По този случай знам едно нещо, което е важно и което на практика случая започна от нашите, образно казано, айде не разкрития, но от нашите констатации. Четвърти и пети лот, за който бяха извършени незаконни строителства, се оказва, че в тези лотове на практика няма разрешение за строеж, имаше започнато строителство. И освен това, имаше раздадени и ни огромни аванси. Тоест, имаме раздадени аванси включително за шести лот, за седми, за осми и за девети лот, за седми и осми включително няма изчистено трасе, има и ние раздадени аванси. Много е хубаво да се дават аванси да се строи, но най-хубаво е да се дават тогава, когато имаме одобрени подробни устройствени планове и когато строителството ще започне всеки момент да се извършва. Това, когато ние нямаме готовност да се строи и да се раздават пари напред, е напълно безмислено. А, например, аргумент е, че така се купува по-евтино желязо, строителни материали, тъй като ето сега цените са се повишили, тези хора са се снабдили с тези материали, снабдили с тези пари. Не знам, знаете ли колко, чакъл трябва да купат за тия всички лотове? Къде ще го съберат? Или колко желязо? Това е абсурд. Сега най-вероятно никой не очаква от тази инфлация, която се случи. Но аз мога да ви кажа, че никой не може да продължи да строи по старите договори. Защото с цените на старите. Само обяснете, аз наистина не разбирам. Как така при ГЕРБ се строеше, сега не може да се строи? При ГЕРБ се строеше, защото се строеше без правила. А в един момент, когато. А хората си казват, искаме магистрала. Дайте всички, ми един аргумент. И всичките искаме магистрала. С правила, без правила, искаме да не се прибиваме по пътища. Ама аз веднага ще ви кажа нещо много просто. И по времето на ГЕРБ магистрала Хемус се строеше само до трети лот. Тоест, това незаконно строителство в четвърти и пети лот е изключително малко. ГЕРБ не е осигурил проекти за седми, осми и девети лот. ГЕРБ в никакъв случай не беше осигурил края на процедурата за започване на строителство за четвърти, пети и шести лот. И аз затова казвам, че основният проблем не е даже в парите. Основният проблем е, че няма готово проектиране за състрой. Проблема е, че имаше много снимки на строителство на магистрала, но те бяха в къс участък. Участъкът беше първи, втори, трети лот. И нищо повече от това. И имайте предвид, че официалните срокове за завършване на тези лотове са края на 23-та година и 24-та година. Те не са, не е трябвало и към този момент да бъдат завършени. То всичко друго, което си говориме, за съжаление, се оказва просто една иллюзия, за която се говориш в едно бъдеще време, без да е ясно кога. Не можеш, спряло ли в България строителството на пътищата, както се възмущават от ГЕРБ наистина? Казват, всичко е спряно. Никой не ремонтира пътища. Хората се убиват, чупят си колите, нищо не продължава. А има ли спряно строителство и ремонти на пътища у нас? Имаше. Макар че аз виждам с очите си колко е лошо състоянието на пътища. То това няма защо да спорим по въпроса. Състоянието на пътищата е лошо по две причини. Едната е за това, за което си говорихме досега, защото години назад са съществували тези договори за текущи ремонти. Всичко е минало под формата на текущ ремонт и е имало изключително лоша така организация и лош преглед на цялата тази ситуация. Служебният кабинет и миналия път, когато беше, и сега на практика не е възлагал никакви ремонти, защото миналия път ние фактически бяха вече възложени ремонтите от ГЕРБ. Даже бяха възложени ремонти, знаете, за 1 милиард, пък имаше 300 милиона в бюджета. Този път също ремонтите, които са възложени от предишния редовен кабинет. Ние, което можем да направим, е да проследиме тези фирми, дали ще си извършат ремонтите или не. Това, което обаче направихме, и това според мен е изключително важно, възстановихме на практика строителство на големите инфраструктурни обекти, това за което говориме, възможните инфраструктурни обекти, те са достатъчно малко. Първи, втори, трети лот на Хемус, за съжаление, те бяха спрени по икономически причини, наистина не беше плащано на строителите. Както и беше намаляло така интензивността на строителството на скоростния път, който е от Ботевград към Видин. А не ще строи се в момента, господин Тези, обекти се строят в момента. А така истински се строят, напредват? Не, тези обекти почти бяха спрени. Сега в момента започнаха да строят отново.
Това, което обаче искам да кажа и това, което сме... Към финала сме, да, което искам да кажа, е, че ние съвсем ударно тръгнахме да одобряваме подробни устройствени планове, за да можем да отпушим нови обекти. Казвам ясно, едното е пътя Русе-Велико Търново, обявен за национален обект. Обект днеска е минало на Върховен експертен съвет. Подробни устройствен план, предстои одобряването ми, заповед от мен. Тоест ще дадем фронт, за да може да се строи тази част. Другото, за което ще решим проблема другата седмица, това е подробния устройствен план на магистрала Европа, който подробен устройствен план също беше буквално 7 месеца в фризера. Това е частта на от София до Сливница. Т.е. всичко това, което можем да разчистим като проблем, за да може да продължи строителството на големите инфраструктурни обекти, но разбира се от самия ПУП. Разбрах ви сега. Да. Наистина, буквално с да или не, два важни въпроса. Ще потече ли азерска газ по интерконектора на 1 октомври? Е, ще потече. Макар, да, че, макар че октомври, сме с... С документи, с всички, да, съвсем редовно. Има ли, имате ли пари за зимното почистване? Осигурени ли са пари, ако пари, имаме тежка зима? Пари имаме за зимното почистване и включително от това, че няма никакъв проблем. Конкурсите и търговете приключиха. Предстои съвсем скоро включването на договор. И сега на финала да видим как са оценили нашите зрители качеството на пътищата у нас. Виждате, то е просто 90 на 10, за финал... като тези 10% оптимисти искам да се запозная с тях. А за финал само искам да кажа, че лошото състояние на пътищата не е само заради лошото поддръжка, а заради това, че пътищата не са ни изключително малко да поемат цялото това движение, което е по тях. И за това разговора, който водихме с вас за магистралите, е изключително важен. Трябва да се построят всички магистрали в България, за да може тогава и пътищата ще са ни по-добро състояние. Те ще бъдат по-малко натварени. Аргумент е на някои строители, че у нас има много голяма разлика между минималните и максималните температури от минус 20 до плюс 40. Аргумент ли е в полза на това, че нашите пътища се рушат? Той е факт, но не е аргумент. Благодаря за разговора.